То не се отнася само за България. Реално никой не е влязал в ERM2 за последните 13 години, просто защото заради кризата беше заключена вратата. Сега всъщност се пада на България така да открехне тази врата след 13 години замразяване. Което е една доста сложна задача, точно ние да я отворим, но пък може и така да стане. Какво се очаква днес? Всъщност, преди да говорим за това какво се очаква, нямаше ли причини свързани с състоянието на финансовата система на България? Банковото състояние, състоянието на банките? Все пак кризата КТБ не е нещо, което не се е случвало. Кризата КТБ е от преди 4 години, а България е член на Европейския съюз от 12 години. Но в нито една от тези 12 години не успя да влезе в ERM2 и преди КТБ и още 2007-2008 година. Така че това не може да е обяснение за целия период. Да не говорим, че в почти всички страни, които са в еврозоната и извън еврозоната, имаше банкови кризи, дори доста по-големи. Това не попречи на тези страни да са в еврозоната и да бъдат приети дори в еврозоната, балтийските страни в последните години. Така че проблема с банковите кризи не е толкова дали ги има или няма, а въпрос е колко бързо се разрешават. Във всички страни има банкови кризи. Въпрос е колко бързо регулатора успява да разчисти след банковата криза и да осигури така условия да не се повтаря. Да, всъщност въпросът е за банковия надзор. Именно. И в България, и в други държави. Дори не е свързано само с кризата. Какво прави банковия надзор през времената извън кризата и дали се затваря очите или не, нали? Това е големия въпрос. Не само в България. Ами вижте, за мен това не е толкова голям въпрос, при положение, че в България 80% от банките са чуждестранни. Те вече са част от банковия съюз, даже повече са част от еврозоната. Той смисъл, банките 80% вече са в банковия съюз и в еврозоната, остава просто формално цялата, така да се каже, финансова система да влезе. По-скоро проблемът е, че има едно, така да кажем, нежелание за разширение на еврозоната. И за това се поставят допълнителни условия, за да се забави този процес. Само да ми кажете, възможно ли тези 20% да бъдат основания, за да бъде получен отрицателен отговор? Защото вие казвате 80% са вече в банковия съюз и еврозоната, чрез банкмайки. Самото влизане в банковия съюз включва процедура по преглед на банковите активи от страна на Европейската централна банка, т.е. преди тя да поеме надзора, тя си прави собствен преглед, така че тя ще си прецени какво е състоянието и какви мерки трябва да се предприемат. Така че няма ситуация, в която да получим отрицателен отговор заради това. Напротив, всъщност, много страни при влизането в банковия си съюз, вече 19 страни от еврозоната са в банковия съюз, всички те преминаха през такъв преглед на активите. В много страни се откриха проблеми. В Португалия почти всички банки се оказаха проблемни. В Италия, в Испания и така нататък. И си има процедура какво се прави в такива случаи, как се разчистват проблемите, за да се влезе в банковия съюз. Но няма, това не е причина да се откаже членство. Разбрах. Това е причина, евентуално, ако има някакви проблеми, те да се решат по съответния ред. Но основният въпрос е от българска страна тези допълнителни условия, които се поставят, банковия съюз, може би и други предварителни условия, да не се случи като с Шенген. 10 години да не може да влезем в Шенген, нито България, нито Румъния, нито Хърватия. Тоест, смисъл, все пак, като се поставят някакви условия, да имаме сигурност, че като ги изпълним, ще влезем в чакалнята на еврозоната и после в еврозоната. А не постоянно да се поставят нови и нови условия и никога не влезе. Всъщност това е основният въпрос, който се решава днес. Да получи България гаранции, че когато изпълни условията, влезе в банковия съюз и е подготвила системата си, да може да разчита, че ще бъде приета и в чакалнята на еврозоната.
Едно от големите условия, разбира се, е състоянието на съдебната система в България, което винаги е обвързано с Шенген и в случая и с ERM2. Вие ще бъдете в това студио в понеделник в 13 часа, за да говорим какъвто и да е отговора, който ще получи България изобщо и за промените в еврозоната. Какво трябва да се очаква днес? Какъв знак? Какво решение? Каква реакция от България пък можем да очакваме при всеки един от отговорите? Ами вижте, това, което в някакъв смисъл най-оптимистичният вариант, който може да очакваме, е това, което се случи с Македония и Албания преди няколко седмици. Тоест, те очакваха да получат покана за членство в Европейския съюз, но това, което получиха, беше пътна карта за получаване на покана след една година. Горе-долу, може би България ще получи също, т.е. пътна карта с конкретни мерки, които трябва да се изпълнят, за да може след една година да влезем в чакалнята на еврозоната в ERM2. Това е най-добрият вариант. Другият вариант е въобще да не получим. Да се каже, няма да има разширяване и тогава всъщност оставаме на сегашното положение, което сме вече 12 години. А по отношение на банковия съюз? А по отношение на банковия съюз, какъв отговор би получил? Банковия съюз всъщност е условие, предусловие за влизането в ERM2. Но ако няма перспектива за влизане в ERM2, ако няма такова решение, че ще влезем в ERM2, като изпълним банковия съюз, тогава всичко попада. Тоест идеята е, че влизаме в двете. А ако няма съгласие, че ще влезем в двете, тогава всичко се оставя на трупчета, както беше до сега последните десетилетия.